За мен е удоволствие да приветствам в София генералният секретар на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, господин Хосе Анхел Гурия, и да върна обратно гостоприемството. Това е нашата втора среща за период само от 4 месеца. И днес ние продължихме конструктивният диалог, който установихме миналата година в Париж. Обсъдихме българската кандидатура в организацията, която обединява усилията на 35 развити държави за налагане на високи стандарти в търговските практики, в доброто управление и в устойчивото развитие. Диалогът с господин Гурия е приятен, но не винаги е лесен. Искам първо да му благодаря за това, че полага големи усилия за ефективното ръководство на неговата организация в едни нелеки времена, когато нейните ценности са подложени на различни предизвикателства, както и за усилията му да намери балансиран вариант за следващото разширяване, който да отчита позициите и рационалните предложения на различни държави. Членството в тази престижна организация е важен приоритет за България, защото това ще допринесе за ускорено икономическо развитие, за повишено инвестиционно доверие в България и за повишаване на жизнения стандарт. Що се отнася до нашата кандидатура? Изложих безспорните доводи за нашето приемане. Всички ги знаем много добре. Освен това запознах и господин Гурия с дейностите ни като председател на Съвета на Европейския съюз. България не само полага усилия за по-добро сътрудничество между Европейския съюз и Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, но и България има съществен принос за стабилизацията на чувствителния регион на Западните Балкани, а също така и за установяване на ценностите, принципите и практиките на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие в Черноморски регион. Затова съм убеден, че получаването на покана за преговори за членство е важна, има своите регионални измерения, защото тя ще покаже и на другите държави и ще бъде силен сигнал за тях, че това е пътят, който трябва да се следва. И ще има голяма добавена стойност за региона на Югоизточна Европа. България, въпреки че все още не е член на тази организация, прилага нейните стандарти и настоява тези стандарти да се прилагат и в нашият регион. Искам да кажа, че процесът не е лесен, критериите са много, не е само икономическите параметри и показателите, които постигаме в нашето развитие. Не е само вътрешните реформи, които предприемаме. Но критериите също така налагат и консенсус между всичките държави членки относно приемането на нова държава. Това означава мобилизиране на усилията на всички институции и да се работи много сериозно за нашето членство. Следващите месеци ще бъдат решаващи. Но аз съм категорично убеден, господин генерален секретар, че България трябва да получи точна дата за началото на преговорите за нашето присъединяване и тази дата следва да бъде в най-обозримо бъдеще. Знам, че преговорите за следващото разширяване ще бъдат трудни и сложни. Но имайки предвид извървеният път и постиженията на моята страна, вие имате ясни и категорични доводи да отстоявате нашата позиция в подготвеният от секретарията на вашата организация пакет по присъединяването. Благодаря ви още веднъж.